Здравейте хора! Познайте какво ще готвим! Не може да познаете, защото не е леща този път, а са нудли. Сега, аз искам да добавя малко... бамбито пак не спира. Ето такива гъби. Намерих си клечки. Чакайте, аз съм забравила как... Аз доста време не съм яла между другото. Абе, ще се оправя някой ден. Цак, цак, цак. Така, аз ги изцедих вече. Как се отваря това? Но това защо е зелено? Имам и само тази универсалната. Сещате ли са зеленчуци, такива им подобни? Има само покуци вътре. Беше подобно на това нещо, само че няма целина. Бъркаме. Значи толкова много да мрази тази подправка. Това във всяко едно ястие тази подправка трябва да присъства. Няма дроб сърма, няма боб, няма леща, няма такова. Всяко едно ястие трябва да има тази подправка. Иначе не е хубаво. Шет! Аз обичам лютиво, но не много. Това е към средно положение. Средно към лютиво мога да кажа. И тази подправка е много. Много път съм готвила нудли, но не е моето. Наистина не ми харесва. Езика много ме пари.